се видим даже, се ходите para примислек за село, па на нашето село снег. Тука да Юрек се скява, тука не се рекава, тука да превия. И много дойде там Георг, голям, ама сега да видите да превия снежко. Така ще е убаво, може би ние сега да направим снег. Можем да се маваме за снег. Сега я тук някакъв все поплавила. Не знам, защото тук ще няма да превия там можете, че ама сега ще ви покажем. Само да ме коректно. Само да ме коректно и ви покажем. Горе с убав снег. Реката. Ще скажих. А точно. Река тука. И он с него дента се топе много, зато тя гледай. То там се е реката. Се е река. Тука колко там, но поискало да се там долу. Има хитна помощ, ќе не спасава си да се видят да се глупави. Ама, я как се годи тук се топе. Топи се с него. Да. И тук долу. Гледайте ги видят. Видя, всеки да ще се пара с так. Да! Ти? Да. Юли тук се е стопил. Тук имаш много снег. Ама беше много високо. Два. Тук се е стопил тук лава. И да се става тук на паркови каперина. Или само селото пада и толкова. Двете сата война. Не, двата и тук е не сат. Много яко и гледай ще направи от нашето село. Сега нашето село е под снег. Мисля, вие си гледате само отпуск него интересно и убаво е. Февруари месец да падне снег. Това не е възможно. Ама ето, го дай тук. Гледате и снежковци. Снежковци. Гледайте, тук се строило. Юди, ректа декора. Тук ректа нормално отворила и гледайте какво да. Вапа на гео. Ама, няма ви покажа да има нещо ново в селото, ама сега се пада снег, да може да ви... Лано! Бегай дома! Дечката ще вечам. Лано, Юди, лано. Чакай ще обречем. Юди ще обречем. Айде. Сега е този убил до колано. Сега е тия всякакви капа. Капта ног. Ставаме неки суша. Тия мокра. А ние сега е снег, че е заварена. Това и да се снег, аз не бех тук, ама че го майстия, как се годи, това беше земя. А веќе е какво? Ама с него се топе. И дали сакате видеа, ама е последен мощник. Пръв снег се фана уж нашето село. Сега е тая. Юди, видите, ви два ще е било снег. Ама е стопило се. Или това е тук от ректа, го дайте. Там се е пребушено. Тук оттамо, Юди е много да ви го покажем гео.
Дайте шорто, я гео. Дай шорто, я там чела. Дайте. Да смеяш, ако видят полиция. Я вие тук виждате, вот тут. Почти в дом на суд. Если вие видите. Ще видите, почти пък и ме кажете, ще будил там. Отдил съм да купам това, па цел ще ги скупува. Зато Юди, тук сме днес ковашево, тук път ще го видите тук е възсъгорева. Него, ама да път ще има паса него видео, не ще ги видите. Ама как ще го видите, да видео по вековете, нямаше такива. После от тема се прави. Тук от и 9 февруари месец сме. Тук трябва да... Юди как се разтопя вещ него, има да правиме такова как се вика покрив. Кибре на паснек селото да нема. Има важно цяло село да се покрие. 9 иде, са малко и да правят, пък е много жешко. Пак куките може да правят, трябва да ги правим, па за това. Ами Юди, лете това ки го направим. Отли сега много влажно времето, малко няма се разтопят. Нема всеки отквари се. Юди, дай сакате видео с ова. Сега с ова. Сакате юнейките. Ама тук е това. Елвай тук сака да влезе. Сакаш да дойдеш? Не. Добре. Чекаме да се върне дождь. Ама нема. Сега никой не е дождь да живее. Сак ще дождь да живее. Не! Сега да правим след колко стескам ще направим. Лошо. Видите ли това много? Не! Добре. Юди, аз чекам да падне паснек. За след Юди вента да падне снег. Трябва да очистим от другите ви, ако стоеше. Иначе чекайте да ви кажем кой дел имаше най-много. Ама и тук дел имаше най-много снег. Яго. Тук това е бил много твърдо, викато ти е замързано. Човека, кой ще да може да си от дома. Дома няма никъде отнатре. Или ето как спите, Юди отдеки и дева. Топлоните куки. Тойчевите са направени. Не се придете, тойчевите са направени да греят много. Ти бе! Маймун. Ще ме гледаш. Юди, одеме. Да ви покажем. Я! Иди стежи. Стежко. Чао, Стежко. Юди, защо да ми кажа? Юди, тук може да скачаме. Бей, ти. Тук. Ще ви покажа какво е все от много ми запая. Еве гледайте, опа. Видай шо е ова. Тук реката е сега да ви покажем кой дел е от селото Поповен. Еве. Това се тук гледайте шо е това. Ай, от другите видео ќе ви покажем. Пишете коментар, дай шакате. Да ви... Kako može, šta je jarba? Da mi kako te uvašte, da možeš da pokušam.
Pegaj. Gdje rast? Gdje smerajte? Spijte iz boka pa. Fajše va. Biblia tuka. Dik se šušt. Ej. Tako va. A to má šuva. Ajde ma noć. Ljudi, mi se spiju nogu. Čekaj me nog da padne. Ljudi mi kaže, evo spim Miša, evo spim. Ej, oni... To. Ljudi, toliko 2 minuta žvati. Ćao.